nosotros. Първо да благодаря на всички вас. Pasé los mejores años de futbolista con vosotros. Прекарах най-хубавите си години на футболист с вас. Con los búlgaros que pasamos unas épocas maravillosas. Както и други българи, които изкарахме прекрасни години. Que hoy es un día especial para mí. Днес е един много специален ден за мен. No hay dos equipos. Защото няма два екипа, всички са приятели. Para mí eso es lo más importante, la amistad. И за мен това е най-важното, приятелството не се купува. Приятелството се показва всеки ден. На вас всички много благодаря. Първо, че ме приехте като играч в Барселона. La primera noche nunca le voy a olvidar, se me ha continuado saliendo a ser un famoso restaurante en Barcelona. Никога няма да забравя първата нощ, когато вечеряхме с Хулио Салинас в един известен ресторан. Всички знаете, спокойно. Al señor Corbea, que siempre me limpiaba las botas, para marcar goles. И на господин Корбея, който винаги ми чистише обувките, за да маркирам голове. Muchas gracias. Y a todos vosotros, al este que me limpiaba las piernas, masajista. Muchas gracias. Y a vosotros todos, como compañeros una vez más, agradecer el estar juntos en esta ciudad, porque esta ciudad es muy importante en Bulgaria. Que estamos juntos en este lugar, es muy importante. Muchas gracias a recibirnos, a toda la gente que trabaja contigo. Благодарности на господин кмета и на цялата община и всички хора, които работят. И ще изкараме един щастлив ден. Най-важното е, че сме всички заедно. Благодаря. Узмголична. Това също е реплика от големия стадион. Реплика del Gran Campo de Barcelona. Donde...